Форфус! Джордж Оруел се казвам. Сотир или Сотко. Аз си знам как се казвам, бе. Николай. Стивън Кинг ми викат останалите. Работя като футболен съдия в трета дивизия на Шампионската лига в Уругвай. Работя като заварчик в едно старо ТКЗС, единственото останало от соца. Тук съм, защото ме изгониха от вкъщи. Защото някъде отиват Тук съм, защото ме поканиха трима свежаги. актьори. Хобито ми е да размивам хората с тъпи смешки. Да, актьор. Отрязаха ми 2 крака, затова така не ги виждате тук на кадъра. Карат. Като поразна, искам да стана скелет. Голям. Любимата ми игра е футбола. Любимият ми спорт е синхронно давене. Моята любима игра е FIFA. Играя от още FIFA 9.8 на Sega Mega Drive 2. Последното най-щуро нещо, което правих, като играх в FIFA, набих един с карате в главата, защото падна на земята и червен картон до. Любимите ми игри са много WoW, Lineage, FIFA, Need for Speed, всичките съм ги играл. Значи като почваш първия Need for Speed Porsche, а после минеш през 2002-2003. Забравих песента. Despacito, тарадара-дара-дара, Despacito. Тарадара-дара-дара, Despacito. Къде е таксито? Ако трябва да определя другите трима с по една дума, мишка 1, мишка 2 и мишка 3. Добродетелни. Не колкото мен. Хора. Много свежи пичове. Дързост, красота и предразсъдъци. Любимият ми анимационен герой е дракончето гръб от му. Гъщите маги мечове. Да-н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 а Батман! Дафи Дък. Като порасна искам да стана Голям такъв шеф изолезен. Форфус. Не ми задай тъпи въпроси, бе. Форфус, копале. Смисъл... Форфулс. Копа, не ми се записва това, аз не мога да го запиша това, не ставам за това, тръм си се много.